Антибиотиците и някои от антидиабетните препарати вече се предписват само електронно. Според доктор Мирослав Спасов, това ще сложи край на безразборния прием на антибиотици. За мен с електронните рецепти се упражнява един контрол от страна на държавата върху внесените количества и изразходваните количества. Това ще помогне за следващото изготвяне бюджета за лекарства за следващата година и следващите периоди, ако щете, във времето. Част от пациентите одобряват електронния вариант на рецептите. От всяка точка на България може да си поръчам рецепта, без да е нужен хартиен носител. С електронна рецепта сигурно е по-удобно, защото си избягваш ходенето, разкарването, ако си болен и ти е зле. А ако предписаното лекарство липсва в аптеката, то би могло да се замени. Всяка рецепта, тъй като е електронна, се съхранява в... Няма къде да изчезне електронното досие, в електронния регистър, в аптеката. Ако пациентите разполагат и с опцията за инсталиране на приложението Е-здраве, т.е. пациентското досие е в тях, във всяка една секунда могат да знаят техния общо практикуващ лекар какво е назначил, за колко време, ако не са успяли да запомнят в аптеката. Иначе, ако точно това лекарство го няма в момента, или го няма дори в конкретната аптека, или има на други производители, аптеката не може да го замени, ако лекарът не е разрешил. Рецептите, издадени на хартия преди 29 март, важат 6 месеца от датата на издаване и ще бъдат обслужени въпреки, че са на хартия. А от утре 56 лекарства за високо кръвно, аритмия и други хронични състояния стават безплатни. Касата ще плаща 100% от поне една разновидност на 52 активни вещества. За 40 от лекарствата пациентите ще доплащат под 1 лев. При различните разновидности доплащането е намалено средно с 58%.